бодлива тел. Ако залезът не е огнен, ако е кървав за мене, ти тогава какво ще ми кажеш? Че си много различно роден? Че не ми разбираш погледа? Как зад слънцето виждам тел? Тел бодлива и искрено остра. Ти при гледката пак ли си смел? Пиеш ракия, друг пие водка. Аз отчаяна, купчета лед. Радиацията на чувствата сваля поредния мой самолет. И как и на къде да отлитам? Да съм птица? Дори не изричам. Само искам в живот да опитам. Само малко живот да опитам, а не е подобие на това. Боже, колко съм неблагодарна. А трябва да бъда щастлива. И вие да сте щастливи. Бог ни е дал крака. Те поне не са ни отнети. Тия крака цял живот ни отиват, понеже издигат ръст от пръста, толкова близо до нея, по памет, просто знак за съдба.